Здравейте на всички хора от VBOX и YouTube. Както виждате, това е въпроси и отговори номер 6. И сега нека да отговаряме на въпросите. Както виждате, записвам сега и екрана и лицето си. И да започваме с въпроси от YouTube. Избрал съм 3 въпроса, но нищо. 3 въпроса от VBOX и YouTube. Един въпрос от YouTube и 2 въпроса от VBOX. Първият въпрос, който е от YouTube, е от... Чакайте, че ми се звънят. Е от Мистер Върколак. Да, Мистер Върколак. Въпросът е: обичаш ли да играеш Кабал и Майнкрафт? Да, аз много обичам Кабал и Майнкрафт, защото те са ми двете най-любими игри. И чакайте само да кой ми пише. Не мога просто да застана без... Не мога просто да не игра на Кабал. И така, вторият въпрос е от аз долна 3112. От колко години играеш Майнкрафт? Игра Майнкрафт от почти една година. Разбрах за това заедно с моят приятел Върколак, профил ми в VBOX и Мистер Върколак в YouTube. Ще има линк в описанието за профила му в VBOX и в YouTube. И третия и последен въпрос е от Върколак. Да, Върколак 2001 от VBOX, т.е. моят приятел. Може ли да ми покажеш как да сваля хакове и модове за Майнкрафт? Да, разбира се, мога да ти покажа. Влизаш в Google, пишеш Minecraft.dll без точката и отваряш първото, което ти излиза. Ето, тук си избираш модове. Minecraft модове, скинове, текстчер пакове, мапове, много неща. И ето тук пълно е с модове. Те се инсталират по много прост начин. Но за някои модове ви трябва и ModLoader. И надявам се клипът да ви е харесал. Това беше от мене. Довиждане.